Задавали ли сте си въпроса защо някои групови задачи се получават по-успешно от други? В моята класна стая, например, груповата работа често се проваляше с гръм и трясък. Някои ученици смятаха, че те вършат цялата работа, други се чувстваха изключени, трети изобщо не разбираха задачата, четвърти дори не чуваха инструкциите. За броени минути мотивацията и моята и на учениците падаше под нулата и назряваха конфликтите. Ако тази ситуация ви е и на вас до болка позната, останете с мен, за да ви споделя 3 стъпки, с които още утре може да подобрите груповата работа в класната ви стая. Да започнем с една привидно проста, но същевременно често пренебрегвана стъпка. Номер 1. Решете дали задачата наистина изисква групова работа. Много често в желанието си да даваме на учениците възможност да работят едни с други, ние подбираме задачи, които всъщност изобщо не предполагат истинска групова работа. Това са такива дейности, които могат много лесно да бъдат изпълнени индивидуално от учениците или не изискват значително сътрудничество. Например, прости задачи за упражнения на умения или пък тестове за проверка на знания. Подходящите задачи са тези, които включват дейности, предполагащи използване на разнообразни знания и умения, креативно мислене и съвместно решаване на проблеми. Примери за това са разглеждането на сложен казус, създаването на обща презентация по дадена тема, разработването на научен експеримент или организирането на групово изследване по даден въпрос, който няма бърз и лесен за намиране в Google отговор. Избирайте внимателно задачи, които наистина се нуждаят от групова работа и ще оптимизирате времето в часа и ще предотвратите ненужното напрежение и конфликти. Номер 2. Задайте ясно разпределение на ролите. Може да замените или допълните полезни, но по-скоро административни роли, като пазител на времето, протоколчик, модератор на дискусията, с такива, които стимулират различни видове мислене и умения. Това може да включва изследовател. Отговаря за намирането на нова и полезна информация, свързана с задачата. Анализатор. Отговаря за осмислянето на събраната информация и извличането на ключови заключения. Инспектор. Задава критични въпроси за задачата, които помагат на групата да разгледа различни перспективи. И иноватор. Генерира творчески идеи и предложения за решение на проблемите, поставени в задачата. Важно е предварително да обясните значението на всяка роля, както и да насърчите ротацията на ролите, за да могат учениците да развият разнообразни умения в процеса на работа. И номер 3. Стимулирайте личната и груповата отговорност. Това включва създаването на задачи, които изискват от учениците, както да допринесат индивидуално, така и да работят заедно за взимане на решение или създаване на общ продукт, например. Ако поставяте оценка, нека тя да отразява и индивидуалния принос и колективния крайен резултат. Включете и процес на рефлексия, където учениците оценяват собствената си работа и тази на своите съученици спрямо предварително установени критерии. Това ще помогне както по-доброто разбиране на учебния материал, така и способността на учениците да дават конструктивна обратна връзка и да се самооценяват обективно. Бъдете постоянни в прилагането на тези стратегии и ви гарантирам, че груповата работа ще стане още по-смислена, продуктивна и приятна за учениците и за вас самите. Сега е ваш ред. Споделете с нас в коментарите под видеото как вие организирате груповата работа в час и не спирайте да ни задавате важните за вас въпроси.